като е съкръщение EGO, което означава Edge или Edge Got Out или Edging Got Out, което означава да се откъснем от Бог. Edge, ръба, Got Out е, ако има една сфера, едно пространство, където се намира Бог, това означава, че ние сме извън тази сфера. Ние сме избягали от там по някакъв начин, без значение, което сме out of него, т.е. извън него сме. Това е, разбира се, дума, която по някакъв начин ние човеците сме си я приели и е използвана много. Но истината е, че принципа на тази дума на егото, което е да сме извън Бог, извън божествения свят, божествените енергии, това, че не искаме да сме там. Дали сме изгонени или ние сами сме го решили това нещо, защото играта е много готина, спирам. Нали? Това са различни начини на мислене. Затова искам днеска малко повече светлина да хвърлим върху егото, какво ни причинява на нас самите, защо толкова често го използваме. Защото от западния свят, ясно, че думата идва от западния свят, но ние трябва да си намериме дума, която е нашата дума, която характеризира това его, да го разберем какво е. И точно за това нашия мозък работи, се опитам да го преразкажа, да го пресъздам през мене, нашия мозък работи с истина, лъжа, с анализ, т.е. мозъка ни винаги анализира. Затова приема фактите и обектите с двуполюсния принцип, който съществуваме на тази дуалност. Това е с любовта и с мразенето. Т.е. ние или мразиме, или любиме. Нали, не използвам думата обичаме, защото има бич в нея, вие знаете за това. И този принцип на любовта и на мразенето, всъщност мразенето това е егото. В мразенето и в думата его, която избираме, я има тази горделивост. Ето е и думата, която, българската дума, която мога да замени думата его. Но ние ще си говорим днес за егото, но вие знаете, че под думата его съществува мразенето, съществува гордостта, горделивостта, надменността и всички тези неща, които споменавам. Как, дали се раждаме, ето един много готин въпрос ми зададе Теди. Теди, благодаря ти. Дали се раждаме с егото или го придобиваме? Ние естествено променяме егото си, но ние като знаем, че егото е тази гордост, която притежаваме, ние може да я променяме. Но ние идваме с едно его. То е записано това его в живота, в който живеем. Споменах ви преди самскарните записи, т.е. записа на колелото самсара при раждането. Ние си идваме с някакви програми. Тези програми в нашето тяло, в душата ни. Душата ни си идва с едни програми. И тези програми са свързани с това какво сме правили. Което означава, че ние си идваме по дефолт с едно его, с една гордост, с една надменност, с едно обвинение към другите хора. Защо? Ако това нещо го нямаме в себе си, ние няма да съществуваме в физическо ниво. Тоест няма да имаме физическо облекло, няма да играем играта, за да можем да изчистиме тези неща, които сме натрупали назад във времето. Смисъл на играта ни е ние да разбереме какво е гордостта, търсейки пътя към божествените енергии, към Бог, към Твореца, към Създателя. И това нещо става само когато, си представете, нашето его е намалено, за да може да минем през пътя. Защото ако нашето его е прекалено голямо, тази гордост, за която говоря, тогава запушва пътя и ние не можем да намерим достъпа и пътя към това да се свържем с душата и с божествените енергии. Затова принципът е ние да направим така, че да укротиме себе си. Да намерим звяра в себе си вътре и да го укротиме.
Когато го окрутиме, тогава ще имаме този достъп и пътя нагоре. Така че ние при всички положения си идваме с тази гордост. Тя може да е различна, разбира се, и тя е различна при различните хора. И сега, как може да... Въпросът беше много готин, после на нея. Как може да повишиме егото си, за да може то да стане здравословно, което е също много готино, защото първо, защо да повишаваме гордостта си, за да може да избягаме от божествените енергии? Трябва да се позамислиме на това нещо. Дали въобще, малко по-късно, сега малко ще говорим и за материалното и за духовното его, но играта е такава, че защо да увеличаваме нещо, което ни отдалечава от божествения принцип? Ако ние сме избягали или са ни изхвърлили от божествения свят, божествения кръг, това означава, че ние сме сами, което е много добро обяснение за егото, за гордостта, защото ние проявяваме божествени качества. И благодарение на тези божествени качества, които проявяваме, защото сме извън Бог, нали? Т.е. ние винаги сме свързани с него, но това се ражда в главите ни, нали? Разбирате? Някой обяснява его. Какво е его? Това е да излезеш от Бог. Това е да придобиеш тази горделивост, гордост, надменност над другите хора и ти да се озовеш в мисленето за това, че си самодостатъчен, че няма Господ, няма Бог, няма Творец, а ти можеш да се справиш с всичко. Това е заблудата и лъжата, в която живееме и която по принцип голяма част от хората, които искат да успеят в финансов план, влизат в егрегора на парите и най-често в Америка хората са концентрирани към това нещо и от малки ги учат на, забележете, на чувствие е равно на его. Тоест, за да успееш в нашия свят, реално погледнато ти трябва да имаш голямо самочувствие. Когато имаш самочувствието, ти си успешен в финансовия свят и тогава си успешен човек като цяло. Друго не те интересува. Защо самочувствието е лъжа? Защото аз и миналия път споменах, тези от вас, които следят, самочувствие означава сам да чувстваш. Вижте колко готино, колко интересно е направено. Как чувстваме ние света? Ние го чувстваме чрез сензорите в тялото си. Чувството се развива от сензорите в тялото, когато живеем тук и сега. След това преминаваме през дишането, за да може да влезне чувствата, които сме натрупали от сензорите, в ума. От ума започва да се обработва, да ги анализира. Става, не става, добро, лошо, хубаво, не хубаво. След това минава в разума, където се отделят чрез тези знания с опитността, която натрупваме, за да стигне до тъй нареченото, споменах и преди, наше его, което е, си представете като един файл, който като реле пуска ни нагоре към връзка с душата, към божествените енергии или не ни пуска. Обаче какво се случва, когато на човек по някакъв начин му втълпяват още от малък да има голямо и силно самочувствие? Това означава в менталния свят ти да придобиеш чувства, а да не ги придобиваш от опитността, от това, което се случва в тук и сега. И затова това е лъжовно, което изгражда лъжата и разширява егото ни. Нали? Свързано с това да успееме заради парите. И аз исках да питам къде е границата на здравословното его, което има функция да ни предпазва. Дали всъщност има здравословно его? Ако визираме здравословното его с това, че да разбереме какво е нашата гордост, тогава приемаме си егото и продължаваме да търсиме какъв е смисъл на нашия живот. Защото ако ние приемаме, че егото е нещо съвсем нормално и спокойно си живееме с него, това означава, че трябва да сме внимателни, защото може да разшириме границите ни и тези граници да станат прекалено големи за разбирането на света, в който живеем. Тоест,
да се свърза с, да се свързвам с желанията, които искаме да придобием. Не мога да се съгласа с думата здравословно его, защото ако заменим думата его с гордост, това означава, че трябва да имаме здравословна гордост. Много интересно е, ако човек изпитва малоценност и не може да се справи с нещата от живота, това е само защото той иска да превъзхожда останалите хора. Нали? Скрито. А ако махне гордостта в живота си, той ще види как тази малоценност, която изпитва, веднага ще изчезне от него. Това превъзходство, което е на духовен план, ще го обясня след малко, защото там е свързано с беззащитността и с защитата, която имам. Защо след малко? Направо сега ще го обясня, за да стане ясно. Материалното его означава ние да сме защитени от материалния свят. Тоест да имаме защита. Имаме къща, кола, пари. Нали, тогава се чувстваме добре, имаме позитивни, положителни, да кажем, емоции и имаме защита, материална защита. Така се позиционираме в бъдещето и ние можем да оцеляваме. Свързано е с инстинктите за оцеляване. Ето ви го материалното его. Всеки човек, който живял на планетата, ние всичките имаме его, нали, свързано с материалния свят. Това означава, че имаме материално его и искаме да имаме тази материална защита. Обаче духовното его е свързано с това, затова го обяснявам, защото е връзка с въпроса ти, Калина. Духовното его означава, че ти търсиш виновния. Тоест, когато има виновен от среща, това означава, че ние сме прави. А щом сме прави, тогава, нали, това се случва в главата ни, това означава, че сме с истината. Щом сме с истината, значи имаме защита от духовния свят. Тоест, ние сме прави, праведни. Така да се каже, понеже сме намерили виновния от среща. Друг е въпросът, когато ние се чувстваме виновни, нали, и тогава изпадаме в тази малоценност, която сами си поставяме цена. Но духовното его е точно това нещо, когато ние оценяваме хората и да ги сравняваме с други, да им даваме оценка и да ги анализираме и да ги потискаме. Защо? Защото така си мислим, че ние сме повече от тях. Ето тук е много страшно това нещо, защото когато си мислим, че сме прави, всъщност си мислим, че другите са под нас. Това означава, че се възвеличаваме. Това духовно его всъщност пречи изключително много на човека и му създава чувство за защита. И когато човек е защитен, той реално погледнато не може да се развива. Защо? Защото както и материалната защита, така и духовната защита го огражда. И всъщност той си казва, аз съм окей, в зоната на комфорт, всички са под мене. Това е егото, гордостта, която човек изпитва. Щом всички са под мене, аз спирам да се развивам, на мене не ми трябва, защото съм повече, защото съм в зоната на комфорт. Това е опасно, защото при човека винаги има развитие. Тоест, принципа на това да разберем какво е гордостта и да намерим божествените енергии, ние да се развиваме непрекъснато. Останем ли в застой, това означава, че сме в някаква защита. Или материална, или духовна. Духовна материална защита или това его, за което днес си говорим. Как може човек да излезне от това, когато остане беззащитен? Как може да се променя? Как може да с покаяние, да, търси правилната дума, с покаяние да може да почне да се променя. Тоест да не му хареса, да избере, че вече света, в който живее, не му хареса и той да продължи напред.
това означава да остане беззащитен. Как остава човек беззащитен? На физически план, на физическото его, това означава, че трябва или всичко да си даде, което има в себе си на материално ниво, или другия вариант е на духовен принцип е да остане беззащитен, когато не обвинява, нали, не съди другите хора, и тогава остава беззащитен. Само в този вариант, в който остане човек беззащитен, той получава всъщност защитата от божествените енергии. Тогава директно намира връзката с божествения свят. Сега тук правя едно уточнение, че реално погледното не е необходимо да даваме абсолютно всичко като материална стойност, която притежаваме, макар че това нещо е описано и в светите книги, за да достигнеш пътя до Божия път, и реално погледното трябва да се откажеш от материята, нали? И в същото време ти трябва да се откажеш и от това да обвиняваш другите хора, нали? Духовното его. Тук е много важно да разбереме да нямаме привързаност към материалния свят, към материалните неща. Смисъл е на това, че ако имаме материални играчки, да не се привързваме към тях. Тоест, може ли да си помислите, че може да се откажете или може да продадете това, което притежавате? То не ви трябва. Ето тук е големия смисъл на това да нямаме тази привързаност. Много често хората, които идват при мен и ги замервам с права диагностика с радиестезията, виждам как буквално душата е свързана с материята в по-високи проценти, примерно 70-80, което означава, че е много трудно да се направи връзка на душата към душата пътя. Защо? Защото човек има привързаност към тези играчки от материалния свят, който ние имаме. По един или друг начин те са много хубави, много привлекателни, и ние хоп се закопчваме за тях и край не можем в този миг да излезнем. Диди пише да... Това потвърждавам, че в Америка децата от малки ги учат на това. Ето, това е точно така. Връщаме се на това, което казахме за самочувствието. Няма как. Тук, когато учат децата на самочувствие, да влезнат да играят на полето на парите, за да станат успешни, тогава обаче света им отговаря не с това чувство, което те имат. И затова много голяма част от хората не успяват. Нали? Няма как всички да са изключително богати. Защото света просто не... Те закони не вежат за божествения свят, за вселенските закони, тъй наречените. Няма как с самочувствие, което няма покритие, ти да успееш. Точно за това самочувствието се изгражда тук в главите. Ако самочувствието се изгражда в опитността, т.е. в чувствата, които ние натрупваме, докато практикуваме неща, тогава човек има покритие. Но когато е самочувствие само в главата, даже ако искате с медитативни упражнения и практики, няма как да се получи. Няма как да се получи ние да сме в медитативния свят и да искаме да го променяме оттам физически. Трябва да се случи на физическо ниво. Това е наистина така. Аз работя там и трябва да играя театър на работното си място и е доста изморяващо. Да, говорили сме на тази тема. Театъра, който искате вие жените да играете, с любов го казвам и благодарност, нали? Не са супер по никакъв начин. Е само защото искате да се промените. Принципа на промяната е даден на мъжете. Ето към, много хубаво, че го написа, за да може да обясни този принцип. Принципа на мъжете е даден да се променят. Принципа на жените не е толкова да се променят, защото на тях им е даден принцип да отглеждат деца, да ги обгъщат в любов, в това да ги хранят, да се грижат. Нали, говорили сме на тази тема. Обаче, когато жената отиде в желанието да
се променя, тя трябва да влезне в мъжката енергия. Защото на мъжката енергия е дадено да се променя. А тогава жената става твърда отвън. Защо? Защото мъжът по принцип, за да може да се справи с този боен свят, в който се намираме, на него природата му е дала да е твърд отвън. А сега, когато жената иска да почне да се променя физики в мъжката енергия, тя ще не ще трябва да стане твърда отвътре. Затова голяма част от жените започват да тренират фитнес, започват да наистина да се проявяват в мъжката енергия. И тук е много готино, защото това его, с което ние идваме в този живот, може да тази гордост, която имаме, е присъща за мъжете, по принцип. И когато жена има гордост, това означава, че най-вероятно в предния живот тя е била мъж. И когато иска да натрупа, да се пребори в света с мъжките неща, с мъжката работа, почва да работа, нали, не е достатъчно това само децата да гледа, или тя ражда деца, обаче след това веднага отива на бойното поле, е само защото има тази гордост, която има характерно мъжкия принцип. И той е записан от животи, които са назад във времето. Ето още едно от доказателствата, което е доказва, че всъщност преражданията съществуват, защото ако питаме църквата, тя отрича тези неща. Затова, дами, вие сте твърди отвътре. Мъжете са меки отвътре, твърди отвън, а пък вие, за да спазите принципа на женската енергия, бъдете меки отвън, твърди отвътре, бъдете любящи, влизайте в мъжкия свят, няма проблеми, обаче знайте какво ви коства това. Търсете дали назад в миналото наистина имате такива записи, които ви идват в времето, за да може да ви помогнат, за да може да разберете какво е гордостта. Защото когато разбереме какво е гордостта, пак казвам, оп, намалявам егото и пътя ни е свободен нагоре. Защото в егото трябва да разберем и нещо друго, което е свързано с смирението. Нали, как може да намалиме гордостта ни? Ами когато се смириме, когато упражняваме принципа на смирение в себе си, когато не сме на всяка манджа меродия, не се опитваме непрекъснато да се налагаме пред колеги, приятели, познати, близки, роднини, нашите партньори, нали? Влезем в емпатията и в изслушването. Това е изключително важно, за да може да събереме нашето его, гордостта ни, горделивостта ни, надменността ни, къде си ти, къде съм аз. Тогава ние всъщност и нямаме тази защита, която си мислиме, че сме по-велики от другите хора. Тя се пука, разчупва се и ако на този принцип направим и с материалния свят да не зависим от него, ние правим директна връзка и тогава горните светове и невидимия свят, божествения свят, както искате го наречете, той ни защитава. Това е принципа, който трябва да усвоим в времето, в което живеем. Театъра, който казваш, на работното место е точно, защото влизаш в различни роли. Говорили сме за пирамидата на Робърт Дилц. Намерете я. Тя е изключително важна, как може да промениме нашето окръжение. С ролите, които играеме, и с мисията в живота ни, което е натрупване на опитности и така и така нататък. Говорили сме за това нещо. Иди пише пак, как ще коментираш фразата, която се смята за положителна, гордея се с теб или гордея се с себе си? Благодаря ти за въпроса. Пак казах, не трябва да сме горди. Не трябва. Хубаво е да махнем гордостта от себе си. Защото тогава няма да се оценяваме ниско. Малоценността ни ще изчезне задължително от нас. Тогава ние ще придобиеме знание за това, че само Твореца може да ни оценява, не другите хора.
Гордостта, ако я имаме в себе си, това означава, че искаме оценка от другите хора, от хората, които са отвън. Тогава това означава, че реално погледнато ние сме си самодостатъчни, защото ще лъжиме и ще се правиме в самочувствието, което имаме, и ще живееме в лъжовен свят, в който всички ни оценяват, и тогава ще имаме лъжовна оценка за материалния свят, в който живеем, и тогава никога няма да докоснем божествения свят. А всъщност ние там трябва да сме заедно. Божественото и материалното трябва да върват ръка за ръка. Материалния и божествен свят, в който живеем, защитата, която трябва да имаме, пак казвам, ние трябва да я нарушиме, за да може да получим божествена защита. Тогава ще изпълним мисията в живота си и ще бъдем на физическо ниво много успешни. Като казваш гордея се, като си го написал, да, тебе ти е интересно, разбирам въпроса. Гордея се със себе си, отивам в варианта на духовното его. Защото в духовното его, ако обвиняваш другите хора, по същия начин толкова силно важи все едно да обвиняваш себе си. Това е принцип, който е свързан с миналото. Тоест ти анализираш себе си, как си се справил с нещата в миналото. И тогава си пишеш ниска оценка и идва това, че си малоценен. Така че, пак казвам, гордостта е нещото, с което имаме работа в този живот, за да може да го махнем. Как може да се справим с това нещо, когато жените в тяхната енергия се грижат за другите хора, включително ако не ги познават, в любовта. Мъжете също могат да го правят, разбира се, защото ние знаем, че и мъжете и жените имат и мъжки и женска енергия, а пък мъжете да защитават погледнато, и смирението е другото нещо, което изключително важно да знаем. Когато тренираме смирение, ние махаме гордостта си. Егото всъщност блокира смирението и тогава гордостта се увеличава. Пишеш как да управляваме егото си, за да ни служи за най-висше добро. Благодаря. Отговори ми, че реално погледнато не е необходимо да управляваш егото си. Ти ако разбереш какво е, ти ще искаш веднага да не го проявяваш. Защото тогава ти запушва, пак казвам, спират и пътищата на развитие. Защото егото ни означава да имаме обвивка около нас, защита. Когато я имаме тази защита, ние не можем да се развиваме. А ние сме дошли, за да дигаме нивото, по някакъв начин да се променяме. Това е изключително важно. Ако визираш това как да управлявам егото си, да намаляваш гордостта, да намаляваш нещата, които ни пречат да се свържеме с божествените енергии, тогава нека управлението и контрола да бъде за това да намаляваме нашето его, нашата гордост, която притежаваме, егоцентризма, ако искаш, самочувствието, което имаме. Защото ние никога не сме сами. Ако хората, които са с високо самочувствие, си мислят, че всичко зависи от тях, това не е точно така, защото ние всичките сме свързани и всички зависим един от друг. Няма да забравя, ще дам пример с мене, защо говоря така. И съм го разбрал това, защото когато бях на 20... Всъщност, може би, около 27-8 години, имах изключителна гордост. Започвах да се занимавам с цифров печат, нещо, което
Буквално историята му в световен мащаб е на 25-6 години и аз започнах от началото да се занимавам много така. В него влязох, ама изцяло. Разбрах го как работи, започнах да творя даже процеси, с които да подобряваме машините, ако искате, на хората, които произвеждат тези машини в Запада, ние се намирахме в България. И всъщност гордостта ми беше изключително голяма. Защо? Най-често гордостта е изключително голяма на младите хора. Те имат гордост, те имат силно его, както децата се раждат със силно его. Те искат винаги всичките играчки само за тях, няма за другите. Нали? И най-често младите хора имат тази гордост и като млад аз естествено имах тази гордост. Няма да забравя никога, че когато отивах на един медицински преглед, реално погледнато на докторката и казах в гордостта си, в горделивостта си, че аз съм най-добрият специалист в моята област, с която се занимавам, не само в България. Затова искам обслужване, което е най-доброто и което тя може да ми предложи, нали, с там докторите, с които обслужвам. Някакви изследвания трябваше да ми правят. Представете си само за каква горделивост става въпрос. Да кажа, че съм най-добрия. И минах през това и разбрах какво е гордостта. И смирението е нещото, с което наистина може да се справиме. Да разбереш, че всъщност не си най-добрия. Че има по-добри и че е хубаво да работиш с тях, за да може да давате стойност на другите хора. Защо? Защото ако хората не разберат горделивия човек и човекът със его, знаете ли какво си мисли? Той си мисли, че Вселената изпълнява неговите желания. И точно това много често хората се опитват да го правят, както каза и Диди, нали, в Америка ги учат на самочувствие. Те се опитват да си избират от каталога на Вселената, Вселената да им изпълнява желания. Няма да коментирам това, но смисъла на съществуването на това, което съм разбрал аз, е, че всъщност ние изпълняваме желанията на Вселената, а не обратното. Не може да си взимаме нищо, защото то не е наше. Не мога да си мислиме, че ние сме богове и Вселената е създадена за нас. Не, Вселената е създадена, т.е. нас са ни създали в името на Вселената. Говоря в физическото тяло, за да може да изпълняваме желанията на Вселената. Когато разбереме това нещо, тогава ние ще откриеме какво е това щастието на физическо ниво, в което се намираме, защото ние се намираме в Вселената. Е, това е да разбереш цялата структура. Скромността краси човека си написала, да, смирението, скромността, за да мога да откриеш пъти. Иначе самсарата, повтаряш колелото, докато не разбереш как да се справиш с гордостта. Това е нещото, което аз съм разбрал, споделям го с вас, вие разбира се може да напишете и вашето мнение. Как се работи в ограничаване на егото? Смирението. Практикуване на смирение. Практикуване на смирение е така най-важното нещо и тези неща, които говорех, горделивостта, са изключително важно нещо да ги разбереме. И помощта, доброволното служене към другите хора. Тоест какво правиме за това другите хора да получат. Тоест ние да им дадем. Това е. Днес какво добро направих за другите хора? Ето това е въпросът, който мога да си зададем, защото тогава директно се свързваш с Вселената. Тогава казваш, аз не съм самостоятелен играч и тогава събираш егото си. Което означава, че ти даваш на другите хора. Но не го правиш, защото видиш ли, трябва да получиш някакви пари да живееш, а първото нещо, което си казваш днеска, на кого помогнах, как му помогнах, с какво му помогнах. Не забравяй, пак споменавам за само каквото е само цел, само оценка, само
Само ние не сме сами. Винаги е хубаво да виждаме и другите гледни точки, да се поставим на местото на човека, който отсреща. Когато се поставим на местото на човека отсреща, ние разбираме, че и тогава всъщност намаляваме нашето его. Защо? Защото ние работиме с Вселената. Когато работиме с повече хора в тези огледала и принципа на огледалата, ние работиме в принципа на Вселената, който казва всичко е едино. А когато имаме единение с Твореца, с Вселената, с хората, които са около нас, тогава ние намаляваме егото си и ние влизаме в комуникация с божествените енергии. Пълно доверие, защото почнете с това първо да не зависи човек от материята. След това да не обвинява другите, за да го няма нито едното его, нито другото его, защото те са две. Те са две и винаги са били две. Винаги в нашия дуален свят, който живеем, има по две. Само сърцето е едно и точно затова там живее душата и точно затова правим там връзка с Божествения свят. Когато показваме и защитам собствените си граници, ми се струва, че ставам егоистична и егото ми расте. И другите не са доволни от това. Не знам дали го обясних правилно. Много е важно да разбереш докъде стигаш с защита на собствените си граници, дали вече не защитаваш тази защита, за която говорих. Ако ти имаш защита от материално и духовно естество, за което говорих, за материалното и духовно его, влизайки в пространството на другите, те го усещат, ти го усещаш, че има промяна. Когато си беззащитна, ти получаваш защита от божествените енергии. Тук е много важно да разбереме как да се позиционираме правилно. Изключително важно е да бъдем бдителни и да не се доверяваме на процеси, които не са в божествения план. Тоест, лъжовни процеси, които са свързани с това, да ни увеличат егото. Някакви игри, някакви схеми, много често, някакви задкулисни игри, емоционални при дамите или при мъжете, с цел потискане на друг човек в мъжката енергия. Ако усещаш, че ставаш егоистично, това означава, че осъждаш другите. Нали разбираш ти? Ти обвиняваш себе си. Казахме го това. Щом обвиняваш себе си, е същото все едно да обвиняваш другите хора. Което означава веднага духовно его, което означава, че другите са по-ниски от тебе, ти си и като си по-високо от тях, това означава, че си защитена, имаш духовна защита, всичко се случва в главата и ти спира развитието. И ти си мислиш, че си егоистичен. И тогава наистина егото ти расте и ти си го усетила правилно. Пълна отдаденост към другите, разбирате ли? Без гордост. Вижте какви специалистите и какво може да им дадете. Не мислете за парите. Когато им дадете и сте беззащитни, ще получите божествена защита отгоре. Тогава ще ви се отвори пътя, за да може да се върнем, да разберем името на Господ, на Бог, на Твореца. Когато душата напусне тялото, да може лесно да се свържем с него, иначе влизаме в лъжовния цикъл на самсарата. Камони пише как да се прави с егото на хората, с които общуваме всекидневно. Сега, разбираш ли, ако ти даваш оценка на това, че другите хора имат его, помисли дали не го правиш към себе си. Всяко едно обвинение, всяко един етикет, който слагаме към другите хора, ни дава тази защита, защото ние си мислим, че сме прави. Няма как да знаем божествения план, творческия план. Той е всеобхватен, не може да го ограничим. Затова не се ограничавайте. Пълна съпричастност, когато разрушиш черупката и обвивката, тогава получаваш божествената защита. Защото няма кой да я разруши не. Духовното тяло на божествените структури не им трябва защита. Защита трябва на човешкото тяло.
това е един вид човешкото тяло, се защитава от божественото. Та дуалност, която имаме, точно затова душата не е съгласна много с това какво прави тялото и тя напуска тялото, за да може да търси опитност навън, защото няма единомислие, защото ние приемаме света с главата си, създаваме си самочувствие тук, а не го създаваме с сетивата, които имаме, които Твореца ни е дал в физическото тяло. Това е връзката, която трябва да направим на душа и тяло. Затова медитативното упражнение е изключително готино за повишаване на енергията в тялото, защото там имаме връзка с петте елемента, с сърцето, планетата и с космоса. Това ни трябва, друго не ни трябва. Егото на хората, които виждаш отсреща е твоето, да знаеш. Ако не ти харесва, просто е хубаво да видиш кое от тези неща не ти харесва, за да мога да ги махнеш от себе си. Защото когато имаш в себе си такива ключалки, това, което отсреща, отваря твоите ключалки, натиска ти копчето и ти палиш. За да мога да го махнеш това нещо, което означава, че ти си го правила много към другите хора подобно такова действие. Може да не е в този живот, между другото. Може да е в минали. И когато приемеш съдбата си, такава каквато е, ти си изправиш срещу нея и благодариш за това, че можеш да я платиш. Ани пише, каква е връзката между егото и справедливостта? Според теб хората, които имат силно чувство за справедливост, имат ли силно его? Има връзка. Егото е гордостта. Справедливостта кой я дава? Ние. Ние си мислим, че сме с правдата, което означава, че сме директно в гордостта, което е егото. Кой може да дава справедливост? Кой е съдията? Ако ние си мислим, че сме съдията, това означава, че сме в его и в гордостта. Да. Точно това си мисля, че и хората, които имат справедливост, имат силно его, защото се правят на полове. Няма как да знаят цялата игра. Ако знаят играта, която е по-висшата, те няма да са в физическо тяло. Виолета пише, когато резултатите от положения труд са високи и сме скромни. Това, те двете места се бият. Не показваме гордост и е много красиво. Така ли? Значи, когато казваш, че резултатите от положения труд са високи, ти си поставяш висока оценка. Смиреност не коментирам и сме скромни. Не показваме гордост и е много красиво. Така ли? Принципно е така, обаче кой дава оценка на това, че си положила висок труд, че имаш високи резултати? Не сме ние. Ако ние го направим, това означава, че сме в гордостта. Ние се изживяваме като божества, което означава, че имаме високо его, което означава, че имаме изключителна гордост. Смирение. Квото си постигнал, постигнал. Квото си помогнал, помогнал. Един ден може да ти отнеме изключително много време, за да мога да се справиш с дадени неща, т.е. с едно малко нещо да си постигнал, да си го постигнал и да си доволен от това, че си го направил. Друг ден може да ти е изключително благоприятен, широк и да си помогнал на много хора. Един ден си взимаш едните уроци от съдбата, други ден другите уроци. Не сме ние тези, които даваме оценка. Знаете го. Дадем ли оценка, значи сме в гордостта. Гледате пак. Божеството винаги ми изпраща бонуси, защото съм можеща, дисциплинирана, много скромен и смирен човек. Така ли? Не знам какво визираш под това божество.
Ако има много енергии, които дават много бонуси, за да те вкарат в някаква игра. Бъдете бдителни, това мога да кажа тук, на кого служите. Ако са на светли сили, никой няма да ти иска в замяна нищо. Това така мога да говоря. Никът по принцип винаги се радва на противоречията. Има ли противоречия? Той е в учебен процес и той се радва. Защо? Защото е беззащитен. И тогава той се развива, той се променя. Обаче тук е много важно за учителя, ако човек, който е учител, стигнал до някакво ниво и е постигнал някакви знания и се държи само за тези знания, той си е изградил една защита и тогава няма мърдане и тогава не може да се променя. Трябва да изчупи, да стане беззащитен, да махне всички тези знания, да изтри от главата си всичко, за да може да почне да учи нови неща, да твори, ако искате, на база на тези неща, които знае, да надгражда. А не да е в егото си, в което казва, аз знам, аз мога, вие нищо не знаете, това е изключително силно его. Не приемаме служене, точно това е играта. Много е важно да спреме мислите. Мислики си за смирението, ние ще излекуваме мислите си. Ще спрат. Ако имаме прекалено много мисли, просто казваме кой ги с въпроси, кой мисли по това начин. Нека да бъдем по-смирени. Откъде идва тази мисъл? Тея мисли идват от някъде. Просто се концентрирате да знаете откъде идват. Защото ако идват правилните чувства за света около нас, ние ще го направим с ръцете, с сензориката, която Творецът ни е дал. А не в главата. Тук не е неуправлявано. Затова и йога казва, смисълът на йога е много по-дълбок, той не е да правиш упражнения, а той е да контролираш ума. Защото ние още не сме разбрали как да го контролира. Това е голямата ни игра, потискайки егото. Винаги сме свързани с Бог, творческите енергии. Няма какво да търсим и да получаваме. Всичко ще ни се даде, от което имаме нужда. Точно по този принцип, който върчето, когато живее навън, то получава, намира си храна, живее толкова колкото трябва да живее, за да може да си вземе опитностите. Всички живи същества са така, ама и хората сме открили по-други неща. Така че, как може да се изцелиме? Има 4 стъпки, които ще ви ги кажа набързичко, за да ги разберете. Първо е да признаем, че имаме проблем, ако искаме да променим нещо в живота си. Първо да признаем, че имаме проблем и да вземем решение, че искаме да работим с този проблем. Второто нещо е да се откажем от това да осъждаме другите хора. Третото нещо е да се откажем от страха от провал, че ще се провалиме в даденото нещо. Четвъртото нещо е свързано с... Не се притесняваме какво ще кажат другите хора, т.е. каква оценка ще ни дадат. Когато направим тези 4 неща, просто оставяме нещата да се случат. Бог, Твореца, Божествените енергии ще довършат всичко. Това беше изключително важно, което исках да ви кажа като схема на работа. Ще разбрах, че пред вратата на блаженството и Божественото зорко стои егото на всеки от нас. И който го приеме с любов и смирение, преминава през тази врата и отива на следващото ниво. Много ти благодаря. Колко хубаво го написа с вратата, направи връзка с темата, с вратата на егото. Точно така. Доколко средата влияе на формиране на егото? Да, ти беше задал и такъв въпрос. Споменах набързичко за пирамидата на Робърт Диоц. Средата влияе и ние може с преместване на обкръжението си да промениме, преминявайки дадено обкръжение, сменяйки работа, град, такива неща, да промениме поведението си по принцип, да промениме ролите си в живота, включително даже на горните нива
и мисията в живота си, да доизгради общата ни мисия, което означава да направим връзка с божествените енергии. Да, обкръжението променя егото, т.е. променя гордостта. Но ако ти имаш връзка с божествените енергии и разбираш какво е егото, какво е гордостта и си в смирение, ти можеш да промениш обстоятелствата там, където се намираш. Много е важно да имаш силна енергия за това нещо и силна вяра и доверие в божествените енергии. Защото божествените енергии ще ти направят защита, когато махнеш зависимостта от материята и от духовното его. Мисля, че го благодаря ти за последния въпрос, за да може така да го заформиме. Сега, тези от вас, които искат да направим една, знаете, стана традиция, горе-долу, се опитвам да я спаза, направя една бърза медитация, за да може да усетите принципите. И ще ви пусна линк за такава подобна, не подобна, а съвсем друга медитация, но пак свързано с егото, платена в сайта. Тези от вас, които искат, могат да си поръчат, а тази ще е за завършек на днешната. Тези от вас, които искат да направят тази медитация, се настанете удобно. Затворете си очите. Концентрирайте се в дишането и нека вниманието да е насочено навътре в тялото. Поемайте въздух през ноздрите, усещайте студения въздух, който приемате, и топлия, който излиза от тялото. Поемете отново студен въздух, наситен с прана, с енергия, и разпределете тази енергия по цялото ви тяло. Нека мисълта ви бъде от епифизата, центъра на главата, до пръстите на краката, сканирайте цялото тяло и усетете къде има в тялото ви такива участъци, които са под напрежение, болка, ора. Дишвайте енергия и релакс и бъдете в тези участъци, за да може да балансирате тази енергия. Сега си представете, че се намирате на широко място сред природата. Вие сте наверен с изключителна сила, вие сте супергерой, супермен или супервомен, без значение. А сега се изстреляте нагоре към небето, не чак толкова високо, просто погледнете местността, в която живеете, града, държавата, отгоре. Просто се реете в небесата. Погледнете мястото, където живеете. Отбележете го с една точка. Докато се реете в небето, попитайте себе си, имам ли гордост? Попитайте интелекта си, имам ли гордост? Много често гордостта се крие в интелекта. Интелектът не знае за гордостта. Ако ги видите като енергии, отделни във вашето тяло, направете връзка между интелекта и гордостта. Сега вече те се познават и знаят един за друг. А сега
бавно се спуснете надолу към мястото, където живеете. Заедно с интелекта и с гордостта. Вижте какво се случва с тях. Усетете в вашето тяло и вижте как мястото, където живеете, се променя. Спуснете се бавно на полянката, от която излетяхте, кацнете там и вижте света по-хубав, по-радостен, по-балансиран и по-хармоничен. Огледайте се наоколо. И благодарете на духовните си водачи, благодарете на всички, които бяха с вас в тази медитация, в това медитативно упражнение. Сега може плавно да раздвижите пръстите на ръцете и на краката и да се върнете в физическото тяло. Докато се връщате, тези от вас, които са успели да видят гордостта и интелекта си, да ги съберат, да направят мястото, където живеят и са го видяли в по-хубаво, напишете коментарите. А пък аз ви благодаря за днешния ден, за днешната вечер, за прекрасните въпроси, които зададохте. Благодаря ви. Няма в тези упражнения, които правиме, няма нещо, което е задължително да се случи. Просто защото принципа на нашето съществуване е, че няма повторение. Много често се случват различни неща, които имат положителна така положителен отзвук, положително настроение за хората, а пък се случват и се виждат различни неща, така че това е нещо съвсем нормално. Тези от вас, които искат другата медитация, която ще сложа в сайта, е за балансиране на духовното и на материалното его. Това, за което днеска говорих. Юлията пише, благодаря и прекрасно е. И аз благодаря. Знам, че е кратка медитацията, медитативното упражнение, но се старайте да правите кратки медитативни упражнения, не да ходите далече, а бързо да влизате и да излизате, за да може да развивате вътрешното виждане. Една част от хората, разбира се, много бързо го правят, други по-бавно, затова бързото влизане и излизане е тренировка. Така че колкото повече тренираме, толкова повече, по-лесно след това ще ни стане да може да виждаме тези процеси, от които имаме нужда, които са благотворни за нашето развитие. Затова да развиваме интуицията, да развиваме връзката с Божественото, да намаляваме гордостта, да намаляваме егото, което е edge God out, което е да излезнем извън пределите на Божественото царство. Така, чета, ай, благодаря, думите не стигат, разкриха ми си интересни неща, благодаря ти, бъди благословен. Този процес, и аз ти благодаря, че го направи, този процес е за всеки един от вас различен, пак казвам. Не е необходимо да изпадате в подробности, кой какво вижда. Тълкуването е принцип, който трябва всеки човек сам да прави за себе си. Не другите хора да тълкуват. Това е за мен грешно. Мога да кажа само благодаря за медитацията, те и аз благодаря за въпросите. Благодаря, имах интересни преживявания. Кай, когато сте сензитивни, е така. Твоите медитации много ми помагат. Благодаря. Приятели, и аз ви благодаря още веднъж, че бяхме заедно. Пишете, ако имате предложения за теми, които да направиме с подходящи въпроси. Даже може да ми напишете в лични за темата и въпросите, които ми задавате, както днеска те ни направи, както Аня ми даде темата. Благодаря ви. И до нови срещи. Пожелавам ви осъзнат живот.
Приятна вечер. До скоро.